Здравейте и с прогнозата за времето. Днес ни очаква предимно слънчево време. Южният вятър ще повиши температурите и днес те ще бъдат в широки граници. От 10-12 градуса в районите с трайни мъгли до 17-18 градуса в района на Предбалкана в София. През деня очакваме да бъде около 12 градуса. Налягането ще се задържи по-високо от средното за месеца. Слънчево ще бъде и в планините, но ветровито. Там ще духа умерения до силен югозападен вятър и по курортите температурата ще достигне до 10-15 градуса. Облачно обаче остава времето. Над по-голямата част от Европа валежи от дъжд има отново в района на британските острови, в Португалия, Испания. Слънчево ще е над Франция, над централноевропейските страни. Облачно с валежи от дъжд се очаква да е времето над Скандинавския полуостров и дъжд ще вали също така и по Средиземноморието. При нас на Балканите остава слънчево и по-топло от обичайното за тази част. Утре у нас температурите ще се понижат с няколко градуса, а облачно ще започне бав. В петък са възможни слаби превалявания от дъжд в крайните югозападни части от страната ни. През почивните дни у нас облачността ще е значителна. Валежи ще започнат главно от западните райони на страната ни. В понеделник отново ще остане предимно облачно с вероятност за валежи и дневни стойности около 9-10 градуса. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!